I didn't want to go to heaven anyway. Здравейте хора, аз съм Девантекър и днеска играем на Hunger Games. Колко забавно. О, не, аз не мога да се кача. Не, това е вашата база, извинявам се. Толкова скрита база, просто не мога да се представя. И да. Та, сега ще се минавам джампа, докато стане време за Hunger Games. И аз какво да напиша? Пакет. Sorry that this is currently full. И аз какво да направя? Компот ли да четвора? Давай ни компота. Добре, сега. Този джамп обаче е много труден. Обаче, трудно. Стига. Тема. Изгледа. И добре, след 2 минути ще започнете, аз ще пренапаз докато почне. И започне. Така, дами и господа, остава 10 секунди до започването. И сега това ще го еба. Да. Докато не снимах клип. Фути! Космодиск! Космодискети! Ей! Айде! Давай. Добре, аз мисля, че тук няма никъде. Не, има. 2 честа. Той е пистолът. Добре. Да, това е нещо като CS пак. И мисля да снимам само Minecraft, пак казвам, защото гледат се ми кеф много. Имам си премен аккаунт. Аз съм гладен. Кой ще прави? Ще трябва да търсим. Така да се избиват тези. То се отмоя. Бизнес. Рокет. RPG. Имаме RPG. Добре, аз тръгвам. Значи те с зеленото са от моят бой. Добре. Това е добре, мисля. Не знам. Сега тук трябва да търсим, честно казвам, честове, тези, които са с... това сме следва. Защото аз нали не го виждам цвета и за това. И да. Какъв този проблем с микрофона е? Мисля, че се оправи. Да, ако мислите, че разбирам кога е проблема с микрофона, понякога го разбирам, да. Да се чува един звук и все едно съм заглушил, честно казано. Но то сме взех вече. Убиха ме. Добре, ще спрата по напаза и ще тяла някоя друга мини-игра. Та хора, не намерих друга мини-игра. Това беше всичко от мене и
до скоро. Чао!